Политически коректни позитивни приказки. Епизод 2. Снежанка и седемте джуджета. Вертикално предизвикани граждани. Имало едно време едно обикновено българско семейство, което било с по-мургав оттенък. На тях им се родило момиченце с нежно-бяла кожа. Нарекли я Снежанка. Бащата Асен обаче се усъмнил дали Снежанка наистина е негово дете, в резултат на което майката починала при неизяснени обстоятелства. Асен се оженил повторно за много красива жена на име Зумбюл. Зумбюл всяка сутрин сядала пред компютъра и питала във Фейсбук тя ли е най-красивата на света, а Фейсбук й отговарял: супер си, качи още голи снимки. И така 18 години. Един ден Фейсбук казал, че Снежанка е по-красива, в резултат на което мащехата веднага е продала на албански търговци на органи. На тях обаче им станало жал и изхвърлили Снежанка в обеля 2. Момичето бродило гладно и влязло в една малка къщичка. Вътре имало всичко. Снежанка яла, пила, проверила си мейла и легнала да спи, докато дават шоуто на Слави. Не щеш ли, прибрали се собствениците на къщичката, които били 7 вертикално предизвикани граждани. Кой ми е облу пантофите? Казал сърдитко. Кой ми е ял телешкото варено? Казал лакомко. Кой ми е оставил косъм на гребенчето? Казал сменливко. Кой ми е гледал порно колекцията? Казал Жоро Совкин. Кой ми е бил рекорда на Angry Birds? Казал Будливко. Кой ми е свалил дъската на клозета? Казал Кихливко. Кой ми спи в леглото? Казал Надаренко. Седемте вертикално предизвикани граждани са будили Снежанка и си прекарали чудесно. На следващия ден мащехата Зумбюл открила Снежанка, защото Снежанка имала неблагоразумието да се чекира във Фейсбук от къщичката. Мащехата й пратила отровна ГМО ябълка, а Снежанка, понеже толкова и била къла, се задавила с нея. Слава богу, точно в този миг в къщичката влязал търговски представител на Куремин Deep Relief, облегчава стомашната болка. Двамата се оженили и заживели щастливо. Мащехата Зумбюл завидяла и се е пръснала, защото кражбата на жица от електропровод е много опасно занимание. Край на позитивната приказка. Куремин е само един. На Мюллер.